Здравейте, драги приятели! Аз съм Юлиан Маринов от forsales.bg и днес ви нося една, може би казал, улична лампа. Между другото, нещо, което може да ви направи впечатление е, че все повече в градовете слагат нови LED улични лампи, но някои малко по-футуристични общини инвестират в улични лампи, които са с LED и които са с слънчев панел вграден в лампата. Е, това е нещо много подобно. Може би няма да видите вашия кмет да избира такива лампи за града, защото са малко прекалено готини, така да се каже, но това не пречи вие да изберете такава лампа, ако живеете на село, имате вила или пък решите да осветите входа на блока си по малко по-практичен начин. Лампата представлява ето това. Това са 6 лещи с по няколко LED диода вътре. Ето тук имаме бутон за включване и изключване, сензор за движение и рецептор за дистанционно, което след малко ще ви покажа. Управлението е много просто. Включваме лампата от тук. Ето, видях, тя дори светна. Само че обърнете внимание, ако се сложа ръката, светва, изгасва и така се зарежда. Сега защо светва и изгасва, като сме включили? Много е просто. Лампата се монтира ето така. Слънцето свети и я зарежда. Ако слънцето свети и я зарежда, логично е да няма нужда от допълнителна светлина. Кога има нужда от допълнителна светлина? Вечерта, когато слънцето не я зарежда, съответно, когато не усеща светлина върху слънчевия панел, тя се активира. Но нейното активиране е такова, че... Вижте, сега не свети. Добре, раздвижиха и светна. Тук има сензор. Съответно, когато няма никой и нищо, сега изгасна, защото се махнах ръката. Когато няма никой и нищо, тя е изгасена. Но когато усети движение около нея, светва, за да може човека да мине, да пресече улицата, или да се отключите входната врата на вилата и след това, след малко, изгасва. Като има този режим, ако натиснем пак on и off, не знам дали виждате, че свети пак, само че много слабо и сега светна по-силно. Момент да видя как да го постигна също. Ето така, свети слабо, само слабо, така е изгасена. Значи силно и или свети, или не свети, момент. Трябва много добре да скривам отзад панела, за да си мисли, че е нощ. Ето сега свети силно. Ако натисна пак, свети слабо, обаче усети ли движение, светва по-силно. По този начин има лека светлина постоянно, но не тощи толкова батерията. А когато засече движение, се включва силната светлина. И третия режим е просто слаба светлина. Само слаба светлина. В тъмното тя пак ще осветява, просто не толкова много. Зависи колко ти трябва. Ако ти трябва на макс, си е на макс. Има тези три режима. Представете си, че по принцип не искате да свети. Смисъл такъв, тя си е монтирана, защото между другото идва с всичко необходимо за монтаж. Ето тук слагаме това рамо, което го свързваме след това в... Добре. Свързваме го след това с това. Сега няма точно да го монтирам, но придобивате ясна представа. Има си болтове, с които се захващат, а това нещо се монтира на стена. Ето болтове, дюбели, всичко необходимо, види. Имаме си опътване, което е на чист, освен чист китайски, тък му ще да ги нахейтя, си идва и на английски, но като цяло нямате нужда от особено опътване, защото имате дистанционно. Тук на дистанционно са показани пак трите режима. Режим 1, 2 и 3, като имаме on, имаме и off, имаме и SOS, което е на практика мигане. Това дистанционно, идеята е, че когато вие монтирате лампата на високо, докато я монтирате, вие можете да я настроите на какъв режим искате да работи, но когато минат 2 дни и решите, че може би не ви трябва толкова светлина, искате да я пуснете на по-слабо, какво правите? Ходите да търсите стълба. Не. Използвате дистанционното, за да можете от разстояние да я настроите. Това е цялата функция. Не е идеята всеки ден да си цъкате, но когато се наложи, да не търсите стълба, а просто да я настроите от разстояние. В същото време, тази лампа, толкова странно изглеждаща между другото, не знам каква е идеята, може би да се стича дъжда от нея, тя е предвидена за работа на открито, изключително лека е, което я прави много подходяща, защото
сега не можете винаги да гарантирате, че монтирате на най-здравата стена, но бъдейки лека е много по-малко вероятно да падне, да се щупи или нещо да е събори лесно. Съответно, дизайна ѝ е така направен, че отгоре е слънчевия панел, той я зарежда през деня, ако вали дъжд, той се стича по нея, защитена е от вода и когато стане тъмно, се активира режима, който сме активирали предварително и сме настроили. Ето тя в момента свети тук, осветява тавана. За съжаление няма как да ви демонстрирам колко точно свети, няма как да си го представите, защото как да го направим сега, ако я залепят тук на тавана, нещо такова, виждате, че свети. Само че имайте предвид, винаги го казвам, като тествам някакви светлини в офиса, в студиото, че тук имам 3 прожектора, които ме светят в момента. И изглежда нормална светлината, обаче също е доста силна. И като включа нещо такова, понякога то не изглежда, че свети силно. Обаче ако го пуснете през нощта, си е доста широка и плътна светлина. Пак казвам, 6 лещи с много диоди вътре. Много е странно, затова ще се опитам да ви го покажа по-отблизо, за да придобиете представа. Но вътре във всяка една от тези лещи има някаква група от LED, които светят и светлината става много горчена, много добре разпръсната, което е целта на този тип лампи. Представете си, че я монтирате на вилата, всичко наред, обаче няма нужда като ми някоя котка или някой гълъб наоколо да се светва, когато вие примерно не сте на вилата. Можете да я изключите. По този начин сте сигурни, че когато отидете там, батерията ще е заредена на 100% и всичко ще си работи. На практика тя всеки ден се зарежда до 100%, но няма защо да свети, когато вас ви няма, защото това скъсява живота на батериите. А батериите, ето тук, може да се отвори, развивайки тези болчета, може да се разглоби, отвори и да се сменят. Те по принцип са от тези малко по-дебелите, не са два пъти А, а са по-дебели и така като гледам са или 2 или 3. Съответно, съществува опцията да ги смените, те са зарядни, акумулаторни, съществува опцията да ги смените, но по принцип идеята не е на всеки 3 месеца да ги смените, примерно. За тази цел, когато ви няма, просто изключвате лампата, за да не свети. Както казах, може да мине куче, може да мине котка, за какво да свети. Това е лампата, като вие можете да си вземете няколко такива и да се сложите на различни места около къщата, така че през нощта представете се, че излизате или пък се прибирате, те да си светнат, да си виждате всичко както трябва, но да не мислите за кабели. Нито за кабели, нито за разход на електроенергия, защото всичко е тук вътре. Когато тя е изключена, тя пак се зарежда от светлината, просто не се не работи сензора, който да я активира за да свети. Нали, близко до ума е, но аз все пак да го кажа, защото аз не винаги сещам за тези неща. Дизайнът е готин, доста футуристичен, много голямо впечатление ми прави колко е тънка. Това ми прави голямо впечатление, защото сме снимали и други. Имаме други осклара, които ще ви покажа в други видеа. По принцип те са доста по-дебели. Тази е много тънка, с много издължен, но тънък панел отгоре и смятам, че е една страхотна опция. Ако, както казах, живеете на село, имате вила или пък искате да свети под входа на блока ви, когато някой влиза. Казвам го, защото на нашия вход го някой монтира подобен тип лампа. Това е, което мога да ви кажа. Готин продукт е. Идва се с опътване на английски, което най-вероятно никога няма да прочетете. На опаковката пише, че е със слънчева енергия, че свети силно, че има дистанционно и че е защитена от вода. Примерите, които са дадени, са точно входна врата, градина, защото там най-вероятно няма да имате контакти и много по-лесно са още нещо, което зарежда от слънцето. Вила и вход на магазин, това са дали като пример. Като цяло това е. Няма какво повече да ви обяснявам. Тук ви дава като рейндж, обхват, около 140 квадратни метра на самата светлина. Естествено, това зависи и на каква височина я монтирате, защото ако я монтирате на 2 метра, няма как да обхване 140 квадратни метра, но около 140 квадратни метра осветява добре. Не е някаква много сложна философия, не ви трябва да сте инженер, за да използвате, но е много практична. Драги приятели, ако тази лампа ви е харесала или пък искате да разгледате други подобни в нашия сайт, много е просто. Можете да отворите описанието под това видео, защото там ви оставям линк към тази лампа. Можете да разгледате малко по-близо, да видите различни снимки, различни примери, които са дадени за това как и къде да бъде инсталирана. Но също така можете да разгледате други подобни лампи, защото ние имаме много модели. Имаме по-мощни, по-малко мощни, по-големи, по-малки, по-леки, по-тежки.
какво ли не. Имаме всякакви опции, просто аз ви я показвам, защото е много практична, малка, но се върши много добре работата. Също така, ако сте нови в канала, горещо ви препоръчвам да се абонирате, защото иначе бихте изпуснали всякакви такива готини джаджи. Ако сте стигнали до този етап на видеото, значи със сигурност ви е харесало. Защо да изпускате бържите? Много е лесно това да не се случи. Кликнете върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката. Дзин-дзин. За да не пропуснете нито едно от нашите следващи видеа, ще получите просто едно уведомление на вашия телефон и ще знаете, че има нещо ново, свежо и интересно в канала ни. Аз съм Илиан Маринов от forsales.bg и до нови срещи. Чао!